Нарастването на броя на безработните в този период, откакто сме в криза, е 99 755 човека, като от началото на кризата до момента 28 271 души са постъпили на работа. Основно хората, които са постъпили на работа, са постъпили в сектори, свързани с здравеопазването, но в немедицински дейности, социалните дейности, патронажа, за който преди малко говорих, в сектора на транспорта.